Аз подкрепям искането на господин Малинов да бъде затворена тази петиция. Аз не мисля, че тази петиция е внесена тук с цел да се реши фундаментален въпрос на европейското право. Очевидно, целта е тя да бъде ползвана не за целите на правото на Европейския съюз, а за вътрешно-политически цели. Разбира се, вие може да приемете, че по една абсолютна случайност в България предстоят избори парламентарните след 2 месеца, но, както знаете, понякога случайното е израз на закономерното. Няколко представители тук, включително и представители на Европейската комисия, каза, че не вижда правомощия, с които този въпрос да бъде решен тук. Аз бих искал да ви дам един пример от едно село Бял извор в област Кърджали, в което населението половината са български турци, половината са българи мюсюлмани. Няколко пъти съм разговарял с българи мюсюлмани, които им прави впечатление, че там се провеждат политически събития на турски език, които те казват, ние просто не разбираме какво се говори. На всичкото отгоре някой път тези събития се анонсират, обърнете внимание, като митинг-молитва. Обърнете внимание на това смесване. Или да си представим, че това събитие е протекло на турски език и се отразява от Българската национална телевизия, както е редно да бъде отразено като публична проява по време на предизборна кампания. Как ще трябва да се представи този репортаж по Българската национална телевизия според вас? Очевидно този въпрос е от приоритета на правото на държавата членка. Очевидно този въпрос е решен в нашия национален парламент и между другото е решен с огромно мнозинство от много политически сили, от много и различни политически сили, от целия политически спектър.